Любители и пазители на българския фолклор се събраха днес в Пордим. На Лазаров ден градът е домакин на регионалния събор Цветница в Пордим, който е сцена за изява на самодейни състави от общини в Плевенска и Ловешка област, съхранили читалищните културни традиции на любителското художествено творчество. Това е празник на българския талант, на българския дух, на българската култура. Празник толкова необходим днес за запазване на българската традиция, фолклор и бит, на българската идентичност. Той свързва всички хора, търсачи на красивото и истинското. Това е ден на таланта, на българския дух и култура. Празник, чрез който се стремим да запазим народната традиция, фолклор, самобитност и родолюбие. Съборът бе открит с изпълнение на детско-юношеския фолклорен ансамбъл Северняче при средно училище Свети Свети Кирил и Методий в Пордим и на малките танцьори от местната детска градина Вълшебен свят. Част от празника бе и пролетен базар, организиран от училището, на който се предлагаха ръчно изработени великденски сувенири и украси за дома. Своята продукция представиха и местни производители –